за Берое. Той е водещ голмайстор на тима. Начало на този двубой. Леон Фал също с... За Силваса. Играем. Ето го центрирането. Разбъркване в наказателното поле и вратаря Пласит успява да лови топката. Хасан е застанал пред него и му пречи. Добри условия за атака на Берое. Лебон. Лебон на няколко пъти така навлезе опасно, пак се освобождава. Може да шутира. Прави го Лебон. Страхотно изпълнение. Кол от Берое да засече. Василев. Василев доста напорист. Лебон. Лебон доста технично отигра тази ситуация. Може да шутира. Не, подаване на Лебон към Ангелов. Неговия удар. Стефанов е това всъщност. Неговия удар излиза Фаско село. Костадинов към Христов. Христов към Мертенс. Няма да стана. Мертенс вече може да шутира. Прави го удар на Мертенс. Какъв неточен удар от такава чудесна... Ето го центрирането на Фуртадо. Може би ще изненада вратаря. Пласит, топката излиза в аут. Притича от някъде Димо Бакалов. Игра с глава. Дали обаче топката не беше напусната? Василев овладява тази топка. Трима негови си отборници в наказателното поле. Четирима вече. Каква грешка на Джони Пласит, който не се разбра с тримата защитници пред него и Кукула. Сари тръгва в атака. Измъква се Манев. Не внимаваха защитниците на Берое. Манев в наказателното поле. Търси Андерсон. Удар Андерсон и 1-0 за Царско село в 90-та минута на мача. Виждаме първия гол в този двубой. Андерсон е човекът, който бележи в противниковата врата. Ето че след като проспаха защитниците на Берое тази ситуация, не внимаваха, успя да се измъкне Емануил Манев. Не... Да, ето го удара на Манев, града! Страхотно изпълнение на Емануил Манев. Щеше да бъде още